Сега ще се опитаме да върнем малко усмивките след всички тежки новини, за жал, с които трябваше да започнем с сутринта. Сега ще ви представим една благородна кауза на баща и син от Враца. В продължение на години двамата пускали дълги коси, след което ги отрязали и дарили в подкрепа на онкоболни хора. Запознайте се с Цветан и 13-годишния му син Самуил. Идеята се родила преди 5 години, когато Цветан Веселинов срещнал своя позната, бореща се с тежката диагноза рак. Беше с перука, пребледняла и с опадали мигли. Тогава си помислих, че трябва да го направя това. Че трябва да си пусна косата и да я даря. Когато косата на Цветан навършила 2 години, се запалил и синът му Самуил. Реших и аз да помогна, като си пусна и аз моята коса. Колко дълга стана твоята? Най-големият ми кичур беше около 40 няколко сантиметра. В училище обаче не всички харесвали новия му външен вид и го обсипвали с подигравки, но момчето не се отказвало. Смисълът е, когато си пускам косата, когато я дарявам, аз да помогна на дете болно от рак, което има нужда от тази коса, защото при химиотерапиите те си губят косата и имат нуждата от перука за тяхното самочувствие. Наскоро двамата дарили косите си на асоциация Промени живота си сега. Всъщност, вие знаете ли вашите коси за колко перуки ще стигнат? Мисля, че ще стигнат за една перука. Само за една? Само за една. А докато се питаме дали си заслужава такова усилие за една перука, баща и син продължават напред и обмислят следващата си кауза в името на един по-добър свят. Да няма болести, да няма лоши хора, да няма злини като цяло. Да сме по-единни, по-задружни, по-морални. Най-важното според тях е, че жената, която ги е вдъхновила да си пуснат косите, вече е добре и няма нужда от перука.